и супер тъмно. Всякъде. Здравейте и добре дошли в поредния влог. Извинявам се за светлината, но много късно, както видяхте. Извинявам се и за видът ми. В пижама съм, но сега се оправяме и тръгваме. Готови сме и ще тръгваме. Докато ще съм. Между другото, вижте ми прическа. И до след малко. Вижте каквото мина. Тук ще бие по-добре. Луна. Здравейте! Преди не можа да ви покажа колко това е, аз ще го направих тук малко штрикнало, но да. Както обясних, много лесно се прави. Сега чакам, сега излезах малко от салона, защото мама дойде на прическа и на грим. Наистина много ми се иска да снимам в него, защото е уникален, розово, лилаво, Барби си уникално направено, но няма да може. И след малко сега ще ви покажа как е самата табела. Ето такава е табелата в Дани стил, който се интересува. Сега ще ви... Най-после можете да видите клока ми. Тук има плитка и да... Надявам се да можете да го видите. Сега ще ви покажа нещото, което си взех и нещо, което си поръчах за рождения ми ден, естествено, но няма да мога да ви го покажа, когато дойде чак. Но нещо, което си взех са ето тези обувки, тези в кутията, Лида, се казва магазин на марката, аз не знам. 24 лева струваха и хич не съжалявам, че си ги взех, това да е нищо за тях. Така, махаме кутията и вътре има, те са кецове, дънкови, но в същото време са като леко като бутушки. И много ми харесват, просто съм се влюбила в тях. Със сигурност ще ги нося много. Уникални са. Обожавам ги. И бяха последният вид. Точно този модел. Просто много се радвам, че си ги взех. Винаги съм искала такива. И преди имах, но те ми се скъсаха, но исках точно такъв модел. И се радвам, че си ги взех. И за рождения си ден, защото той наближава на 2 марта все пак. Си поръчах една двоетажна торта на пиано и ще пише Чарадамони. Като цяло, да, двоетажна торта на пиано и отгоре ще пише Чарадамони и е много яка, ще ви я покажа като дойдем. Мисля, че ще дойде на 1-ви, не съм сигурна. И да, още нещо искам да поясня. Сега спра ли да снимам този клип и кача ли го, познаете какво ще снимам. Сутрешна рутина! Надявам се, че ще ви хареса. И аз много се вълнувам и гледам да заснема по-бързо този влог, защото ще трябва доста обработка за
Не само за него, за кадрите, които не ви говоря нищо, просто ви показвам, ще сложа музика. И ще падне доста голяма обработка, така че слагам край на днешния влог и ще се видим в утрешния.